J'ai fait une recherche scientifique parce que j'ai fait beaucoup d'enregistrements en Bulgarie, à l'Inde, en Afrique. Et en fait, j'ai trouvé la conclusion, c'est que là où les toilettes sont propres, la musique folklorique a disparu. C'est ma conclusion. Thank you.
Ние сме група Корова от Родопа планина в България. Носим името на едно населено място или старото населено място, което е днешно Драгиново. Инструментите са абсолютно автентични. Това е типично български инструмент, тамбура и тарамбука. Да се стремим се по този начин да възпроизведем някогашното автентично звучение, което едно време се е правило от нашите прадеди. За мен е удоволствие да представя музикантите и солистите на оркестър Орфей, ръководител, известният майстор на цигулката Георги Янев. Да види цялото село, какво съм любеза. Любил на лице бяло, червено, очите черни, черни. Да,
Love to my little clarinet, and she probably screams. Baby, can't you see I'm falling? A girl like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling. So I can't go down. You see my head spinning. I
Ba-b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 a